Така, здравейте хора, аз съм Дорхана 4. Това е Денис. Днеска... Последвайте ме в акаунта ми, Денис Христов. Ти ще кажи. И аз се пишем Дейвид Савдалинов Красимиров. Бау! Не бе! Не затваряйте. И Тос го последвайте, защото Тос иска да стане най-големия видео. И ето го МПП това. Да. Правим се ви. И сега днеска, понеже си правим и тримата акаунти и ще ви станцуваме нещо. Не, аз вече имам акаунт от 2 седмици. От 2 седмици имам акаунт. Аз вече имам от 2 седмици акаунт. А аз от 3 години. Аз от днеска. Айде да пускаме вече. Аре. Не бе, ама най-важното... Айде! Ти го пусна.